Здравейте! Социалните мрежи гръмнаха с публичната изневяра на Анди Байрън и Кристин Кобалт. И искам да ви покажа спекулативно до каква карта на Анди Байрън достигнах, тъй като в интернет единственото, което е упоменато, е рождения му месец и рождената му година, така че имайте едно на ум. Това е изключително и само с учебна цел, с цел забавление и с цел изследване и наука, така че нищо толкова сериозно, но тъй като изведнъж гръмна този скандал в социалните мрежи, ми стана интересно и на мен и реших малко да се поразровя, но за съжаление, когато нямаме точен час на раждане, точна дата на раждане и нямаш директен контакт с лицето, за което търсиш картата, хороскопа, точния час на раждане, е много трудно да се достигне, да се ректифицира и да се достигне до правилната карта, с която е роден Анди Байрън. Затова имайте едно на ум, това го правим абсолютно за забавление и с изследователска цел. Така че сега ще ви покажа и ще си поговорим. Транзитиращия Марс заедно с Южен възел горе в 9-я дом и директно върху неговия натален Марс и Меркурий и директна опозиция на управителя на 7-я му дом, т.е. съпругата или съпруга, Луната в 3-я му дом. Също така, управителя на 10-я дом и на 5-я дом е Венера в 8-ми дом, така че темите с репутацията и кариерата са свързани с 5-я дом на романтичните отношения, аферите и са в скрита или тайна позиция, т.е. буквално точно изневярата е Венера горе в 8-ми дом.